VM Finance Group е холдингова организация, която се състои от 12 компании, дъщерни на този холдинг. По-известните от тях са компанията Венди, Трансимпорт, Дарикс компанията, New System компанията, друга по-популярна наша компания е Митпрес, която издава на практика единственото за сега много успешно икономическо издание списание Менеджер. Една група като нашата икономическа, която има служители около 1000 души, която има парични потоци вече над 320 милиона в годишен план, е абсолютно невъзможно да бъде управлявана без да си има информация за това, което става в направленията на отделните инвестиции и сектори, които работим, както и на консолидирано ниво. При избора на програмен продукт, с който да работим в бъдеще и без който не можем да се развиваме, ние описахме всички технически и функционални нива в работата си, включително спецификата на нашата търговска и финансова дейност и нуждите от консолидация на финансовите резултати на холдингово ниво. Избрахме софтуера Microsoft Dynamics NAV. Този софтуер е собственост на Microsoft, една от най-големите компании в света. Компания, която не би трябвало да е временна в следващите 20-30 години. Съотношението цена-функционалност също беше решаващо за нас. От всички проучвания, които направихме и офертата, която получихме, беше една доста оптимална цена. Дейността на холдинга е в различни фирми, на различни локации в страната и в София. Използването на онлайн информация за нас е от съществено значение, за да може да контролираме и за да може да взимаме бизнес решения. Microsoft Dynamics NAV обедини всички използвани специализирани системи в една интегрирана система. Също така ни позволява да оптимизираме процесите по всяка една функция, работно място, така че да се освободим от стари инертни практики и да развием нови ефективни такива. Microsoft Dynamics NAV дава възможност за интеграция с други тясно специализирани системи, примерно GPS. Направихме интеграция с външна GPS система и по този начин следим всички наши доставки, както и нашите транспортни средства, което на практика ни икономиса доста разходи. Просто завишихме неимоверно значително контрола. Благодарение на модификацията управляваме по-добре складовото си стопанство и автопарк. Microsoft Dynamics NAV създаде по-различна култура в нашите служители и от това, разбира се, ние имаме много сериозен финансов ефект. За мен изключително важно е реинженеринга на организацията на компаниите във всяко едно отношение. И бих поощрил всички мои колеги, бъдещи техни намерения, ясно да приемат и да осъзнаят, че не може без ERP система, не може без софтуер да може да се контролира един нарастващ бизнес. И дори в някои компании в по-началната си историческа фаза на развитие също не бива да го пренебрегват, защото с софтуерна система и то с такава, каквато до сега говорех, че ние функционираме, смятам, че може бизнесът да стане по-предвидив и да се премине с по-малко рискове в развитието напред.